Че, какво става хора, аз съм Кипър. И това е нещо като... няма какво да ви обяснявам какво е всъщност. Всъщност ще започна първо с нали, по-лошата вест и накрая най-лошата всъщност. И искам само да кажа, че просто нямам абсолютно никакво време да качвам, което е доста лошо. И няма какво направя просто, тъй като пътувам. И често да ви кажа, не съм зависим изобщо от компютъра, нямам време да сядам. И по-ми е, нали, как да кажа, приятно да си... Нали, да съм навънка с приятели, да спортувам, нали, живота е на първо място, все пак няма смисъл какво да обяснявам, всеки си го знае, предполагам. Освен, нали, двама човека, които, нали, ще ви покажа след малко, разбира се, хората, които хейтват всички. И не че спирам, нали, да се занимавам с геймплей или нещо такова. Просто няма време, разбирате ли, няма време просто да се занимавам, да качвам, ако има време, нали, ще аз се качвам, всичко ще е наред, няма проблеми. Просто няма как да стане номера, просто. Няма какво да обяснявам. Аз съм обяснил каквото съм казал, постигнал съм той, което искам, направил съм той, което искам. И няма значение главното. Предполагам, че много хора ще се раздразнят, че спирам да качвам, но просто няма смисъл да продължавам, да се изразя, тъй като просто през 6 дена клип, 2 седмици, един месец няма как да стане номер. Съжалявам, обаче не мога. Искам само да ви кажа няколко работи, с които, нали, да привърша всичко, тъй като и ще ви помоля само да доизгледате целият клип, защото той ще мога да ви кажа, че тези клипчета и тук, които ги виждате, ето къде те са, ето къде всичките. Момент. Ето къде отгоре, всичките, които ги виждате, от първия до последния клип, който ще е тук къде. Просто искам само да ви кажа едно нещо. Тези клипчета, които всичките ги виждате, той ще е най-важното клипче от всичките, които сте ги гледали най-много. Той клипче, ако не го изгледате до края, просто... Не знам, трябва да го изгледате до края просто, защото ще се заслужава наистина да го гледате, защото той ще е и за вас, не само за мен, а и за вас. Искам да започнем с главното нещо, което един човек, всъщност са двама, няма да спора, но те твърдят, че са повече, тъй като, разбира се, нали, подкупват глупости. Знаете, български работи. България сме все пак. Преди, нали, да завърша това, което искам да кажа и да започнем с същата част, само ще ви кажа, че този клип е и за вас, не само за мен, защото той ще помогне и на много хора. Защото много хора страдат така да се изкаже от това. Да започнем. Значи, познавате ето този човек. Само един момент да го намеря. Quick Play в България. Така. Ето този човек. Значи, да започнем направо. Мога само да ви кажа, че той има 647 абоната, които, ако щете ми вярвайте, сигурен съм, че има фейк. Защо? Нали, той започвам от най-малкото, нали, за ето този човек, за който ще помоля, нали, пак да казвам, да го изгледате целият клип. Като започне от първи, тук, последния клип, 218 гледания, 76, 186, така. Тук е абсолютно всеки клип е рефрешван и най-много клип е 600, нали, тук е 600 съба, които изобщо не са фейк, нали, да подчертая. 428 гледания, да, глупости, нормално, вокчи, все пак как да не се гледа, нормално. Искам само да кажа, да ви кажа няколко работи, че този човек хейтва абсолютно много хора. Изцяло много хора. Този клип го правя, не само че спирам, а просто да му благодаря на човека, че те е направил. Нали, защото аз му казах, че накрая на него ще му се върне. И в момента аз ще направя всичко възможно да му се върне, защото страдат много хора, не само аз. Така. Няма смисъл нали, да ви го покавам в човек профилм, да му правя реклами и глупости, тъй като да я знам. Виждате този клип. Беше 58-1. Мога да ви докажа, че той ми е обещал да ми направи тези 150 дислайка, да станат 150. И тези дислайка той ги е дал. Просто след малко, след като се доизказа след тая реч, просто вие ще погледнете едно клипче. Едно клипче ще ви пусна, нали, ще си го доизгледат всичко точно. Как той човека, нали, обяснява глупости, че той е хейт.
Та да започнем с една дискусия, която ме добавиха днеска да ми кажа, че ще ме хейтват адски много. Така. Аз съм зависим, както казах от компютър и не ме бърка. Така. Този човек, Калоянчо, приятеля ми, Калплей и Кукиплей, който Кукиплей реално е Алфа Плей, само да кажа, които го знаят с предишния му ник. Едва ли го знаят, защото той е идиот, така да се изкажа. Първо искам да се извиня, че и в този клип ще има много псовни, предполагам, тъй като просто, знам, последния клип, да пусна малко силения и аз. Искаш ли 100 съб в YouTube? Той казва не. Защо? Защото са фалшиви. Окей, тогава ще ти набия 100 минуса на всеки клип. Няма проблем. Май сега ще покажа на стрима. Ей, сега почвам. Окей. И що ще хейт, защото не искам фейк събове, дете. Ти не ми знаеш канала, окей. И няма да ме бан. И сега почвам. Всъщност, ако изобщо знаеш YouTube Spotlight, за тях хак няма. Казва ми банват. Така. Ето гледате този пич. Ето виж. Окей. На този клип, ето този клип. Няма смисъл да го отварям. Има този клип 30 минуса, ето този Калоянчо, който е най-добър приятел на този човек, който те двамата дават дислайк. Калоянчо има 30, първо този 20, ако не и повече, тъй като ми обещава. И просто пича, им даха 50 дислайка, не ме плашат, на много хора са го правили. Както забелязахте дори и... само един момент да го намеря. Ето... този човек. В последния клип може да го видите, правя му реклама, не ме интересува. Ето гледате, има 32 дислайка и той лично е казал дали в клипа си, един момент това направих, в клипа си, ето къде е някъде, към последните минути, как той казва в клипа си, нали, вижте клипа, ето линк в, нали, знаете му профил, Ванкича, ще му погледнете клипа, няма проблеми, всичко е написано. Той е казал накрая в клипа си, ще го цитирам. И хора, то се е най-голема хейтер, той е с Кукиплей. И ето гледайте, давай на мен вече ме изнервя, аз също започвам да го хейт, Ванко, така, ето гледайте. И на мен ме хейтва, да му ема майката. Вчера YouTube ме премахна 200 фейк вълната, а той има 200 акаунта и заплаща всички известни за реклама, иначе хейт педерас. Ето, виждате ли? Ето. Просто хората, ето, Кукиплей е гей, просто хората, нали, той не иска да хейтва, той не иска да го хейтват никой, а той говори за другите. Показва, нали, псува ги, вижда ги, абсолютно неспоразумensко поведение, няма смисъл да обяснявам по-скоро. И искам да ви покажа човека, който го прави точно това. Един човек, който казва, че е най-големия пич, най-големия изрод, никой нищо не може да му каже. Аз само ще му кажа, че ако го видя на живото, ще му се изплюва в стопа, друго нищо не мога да направя. И ето това е човека, само да ви покажа как изглежда той. Бисер на Миленов Иванов, да кажа само. Идеален пич, изобщо не е дебел, нали, няма проблеми, ето да приближа малко. Твърди, че е най-големия пич. Ето гледайте, просто това е невероятен човек за мен. Изобщо той е най-красивия. Няма такъв човек просто. Или пък просто тази снимка и тази поза тук просто ме разбила. Няма как. Ненормална е. Няма смисъл да ви показвам на каква буфта, на какъв гибон се дължи това. Тъй като много хора знаят, че той е пълен идиот. И точно това искам да кажа аз. Ето в тази дискусия даже са викнали Иванко да му кажа, че го хейтва. И просто много хора, те просто, нали, нямат си друга работа, разбират. Те са на 13 години момчетата, седят и си бърят пица на пишонката, малката, дебела човек, следователно малка пишка. Няма смисъл да ви обяснявам. Човека се следи, разбирате ли, и си хейтват и наред. Се правиш по 200 акаунта, както видяхте хората, ако му пишат глупости. Всеки го знае. Нали, той хейтва много хора. Той абсолютно не заслужава нищо този човек. Не сте, че се прави фейк събове, дислайка, какви ли не работи, а просто абсолютен хикс може да му сложите на този момче. Аз точно този клип не го правя за да го хейтвате. Да, наистина ще ви кажа едно нещо. Искам да направите те. Не му давайте дислайкове след този клип, не го мразете, радвайте му се, че правите и му давайте лайкове, да се радва, разбирате ли? Защото той е диспанал до такова ниво, толкова е жалък, че пича просто има нужда от лайкове, разбирате. Си едно е болен от нещо, има нужда, разбирате. Просто му давайте лайкове, да се радва. Защото той друго... нямам думи просто, няма смисъл да коментирам. Аз в момента съм в шок, защото няма толкова жалък човек. По 50 дислайк, как 50-200 хората твърдят даже. Дори
на Бойнк е хейтвал, няма проблем, няма смисъл да ви обяснявам. Много хора. Който ми вярва, да ми вярва, който не. В момента съм напълно сериозен. Показах ви и в момента след това има едно клипче, което ще е точно когато кажа, нали, 11 минут нагоре, до 12 клипчето, което точно той ми доказва, че хейтва, как ми обещава, че имам 150 дизлайка, какви ли не работи, може да има няколко нецензурни работи, които аз съм изръсил, разбира се, просто той кой да е нормален човек няма как да се държи на ето този изрод, този красавец, този невероятен еклер, така да се изразя, тази буфта, този гибон, този човек, който изобщо не е дебел, има супер спортна фигура, изобщо не седи по цял ден на компютъра и прави гъс, метър на метър. Един декар гъс, къде да се изразя, пълен идиот според мене, no lifer. Хора, какво да ви обяснявам? Вие си го знаете всъщност, няма смисъл да ви обяснявам. И просто искам да ви кажа, че той просто няма друга работа. Разбирате? Той седи, хейтва и точно това идва сега наред. Пича ми дава и ма моли за реклама мене. Правим проблем, беше на трето място, беше на второ. Защото му помоли пича. Помоли маме, когато някой ме помоли, ще го направя. И точно за това, те са и тук тези всички хора, аз съм го добавил и ще го оставя. Нарочно ще го оставя. Само заради едно нещо, да се мисли, че и Бог. Той е един жалкар. Няма смисъл да ви... Няма смисъл да ви го казвам по колко пъти, вие си го знаете. Просто човека няма какво да прави, разберете. Седи и хейтва и се мисли за 100 килата да се издрама. Какви 100 кила, той е 150 пичанци. Какво да обяснявам. Голяма жалкарщина. Аз спирам, нали, да се занимавам. Главно заради това, че нямам време. Както забелязали, абсолютно нямам никакво време. Не мога да качвам. Искам да ви благодаря, че съм постигнал 1254 сабскрайбера, които, нали, много са за мене. 1250 човека, за някои хора изобщо не са много, а за мен са много. Оценявам го. 15197 гледания. Абсолютно наистина ви благодаря. Тук е и последния клип 730, 1400, 1800, благодаря ви наистина. 1300 и какви ли не тук е 1500, нали? Няма проблем, благодаря ви. Няма нужда просто, нали, да се занимавам. Българския геймплей пропадна от всякъде. Само няколко човека тук мога да кажа, които стават горе-долу. Добри и въпреки, че Бойнк ма мрази, аз била човек, пиче. Няма, и на него ще му направя реклама, въпреки, че няма какво да постигне. Ето къде и пича си кача клипчета, ни го бърка, 5000 съба, 5200 си събрал, няма проблеми. Няма какво да обяснявам за другите хора. Всичките са пичови, само тези двамата красавци, които, нали, след малко ще изгледате една част, от която лично те се признават, че хейтват и как ми викат, и ме пита даже пича, седи пича, колко хейта искаш. Добре, нямам думи просто. Вие ще го видите сами. Добре, мисля да приключвам с това, което имах да ви казвам. Показах ви човека, който е най-големия изрод. Абсолютно най-голям изрод. Нали, пича е ненормален. Във всеки негов клип той твърди, че изобщо не читва. Пича, нали, Cookie Play BG, само да се отворя профила, защото там го рекламирам. Така да се изразя. Ето. Така. Пича се седи, нали, лекия и пита в клипа си, само гледа. Само да спра тук. Cookie Play, телепортни, глупости в чата. Гледайте я този клип, даже му правя реклама в момента на клипа. И пича, между другото, вижте, абсолютна жалкария, тъй като Ванко спомена в неговия клип, че нали, го хейтва, че просто той заслужава да, как да ви кажа, не заслужава нищо. Ето гледайте, спрени са дислайковете. Така, лайкове. Ето виж тук също. Тук те, не дали са. Тук те не са. Уоу! Нещо много. Тук те също са спряни, разбира се. Чиста баба Марта. Спряни също. Potato World. И между другото, ако чуете откъде е дошло Potato World, всеки знае, че той е от Pirate World. Много хора той се направи. Просто той е купервач, хейтър и нищо. Той нищо не може да измисли сам. Решика му е толкова беден. Всъщност, за какво се занимавам да обиждате, като вие тези работи си ги знаете? Мога да ви кажа, че единствено пичови са това момче, Вики Graphics, Вики Litex.
Пича, прави си дизайни, Ева му правя, много са хубави, рекламирам го, да му станат 9994 абоната, пича си го заслужава, кейф има, Bad Boy също, Сената, Дюмо, и тук всички хора, които съм ги оставя, заслужават, разбирате ли, заслужават. А ето тези пичови просто. Няма смисъл да ви обяснявам, показах ви. Няма смисъл още да се изразявам тук и в речи, клипа може да е много голям, но какво направя? Дълно да го изгледате целия. Показах ви човека, който е невероятен за мене. Моя идол. Наистина истински красавец бих казал аз. Човека, който... Аз не съм дебел. Не бе, чилото ли си? Аз съм 50 кг. Чилото ли си? Аз не съм дебел. Не. Изобщо. 100 кг гибон. Това беше. Надявам се, нали, да съм ви радвал през тези седмици или месеци или как да го нарека. Ние години определено. Благодаря ви за това, което съм постигнал. Няма смисъл, ако случайно реша да се занимавам с геймплей, което е вероятно, тъй като живота е на първо място, от сега искам да ви кажа. Ако случайно почна, нали, вие ще се видите сами всичко точно. Но до тогава мога да ви пожелая само да се изкарате супер кефа, да са кефти, да живота на първо място, пак да кажа. И абсолютно мога да ви кажа, само ще помоля за едно нещо. Ето този човек не заслужава нищо. Нищо. Няма да моля да го хейтвате. Абсолютно няма да правя нищо. Просто той пича не заслужава нищо. Нищичко. Нищо. Нищо не заслужава. И благодаря, че гледахте. След точно когато кажа, този клип ще спре. И ще почне веднага един друг, който аз записвам част от отказ, който той си признава. Нали? Сами да покажете, нали, да покажете, той лъжи, той не дава лайк, нали, да го защитавате. Уж. Сигурен съм, че на този клип в момента ще има над 150 дизлайка или да са повече. Не ме интересува. Това ми е последен клип, тъй че не ме интересува. Надявам се, нали, да ви е харесал клипа. CookiePlayBG да е най-големия пич. Нали, хик само слагате. Това е. Абсолютен хейт. Това е за него. Той нищо не заслужава, защото той иска хейтва хората. Аз му казвам някои работи, защото си мислех, че е добър човек и че е приятел, ама всъщност, знаете ли какво е това? 1-1. Една буфта, един гибон. Един човек no лайфър, който иска да е номер 1 и никога няма да е. Всеки го знае това. Точно сега ще започна на клипче и се надявам да ви е харесало. И всъщност предполагам, че ще ми чуете гласа за последен път в клип или не знам. И няма какво да ви кажа, нека клипът да започне и сами да си гледате и вие се прецените ли този човек изобщо заслужава нещо. И да, F10 беше копчето. Колко дизлайка имаш на всеки клип? Аз? Колко ти ми, няма сам аз. Откъде да гледам? Нали тук, защото ми сложи тук е на този последния клип 52 колко дизлайка искаш да имаш? Колко? Колко? Колко така ще ми ги направиш ли? Да. Ама обещай ми, че ми ги направиш. Колко? Примерно искам да ми направиш, сега както са 150 дизлайка. Да, 150. 150. И аз колко човека го направя? Ти? Да. Ти си най-великия, може да даш дизлайк, който и печелиш. Честно? Да, какво друго може да спечелиш? Аз това не го знам. Знам бе. Вече знам нещо ново. Давайте дизлайкове, момчета, не ме бърка. После аз нищо няма да имам, вие ще го ядете, нали знаете? Те ли? Да, определено. Сигурен си? Да. Сигурен си? Да. И как ще пишеш на YouTube? Окей, аз ще ти покажа. Айде пиши на YouTube, Не бе, аз няма освен той да направя, аз други ще направя. Спокойно е моето момче, всичко е предвидено. Искам да пишеш на YouTube, айде. Всичко е предвидено. Искам да пишеш на YouTube. Кога им пиша? Аз ще им пиша, ще им пиша, да, точно така. И ще го направя. Как ще им пишеш, Добре, ти ще ви... Ами нали може да има контакт Нали може да се свържи с тях? И как ще свържиш с тях, айде кажи ми. Покажи ми, покажи ми. Много си тъпай човек. Отваряш профил, така, пишеш YouTube Support. Пишеш YouTube Support. И ти излиза един YouTube Creatures. Излиза един такъв, как да ти го кажа, канал. Ето го, YouTube Creatures. И ти по този начин, ти пиши съобщения, това са лидерите на YouTube, бавен ли си, какъв си, обяснявам ти нормален човек. Ето гледай, пишеш на YouTube съобщение и те ти отговарят. Ако аз ще кажа, нали знаеш, че той е от един адрес.
Така. И всичко ти го... И те ще го проверят. Това е. Минима бъркай, човек. Давай. Абсолютно не ме интересува. Ай, прецени как е YouTube главни. Аз да ти пратя? Да. Ага, а пък ти ще ми дадеш лайк. Никога, брат. Никога. Не. Никога. Аз просто... Не, сериозно, ти ще се патиш накрая просто. Не аз. Нали знаеш? Добре. Давай, добре. Не знаеш, че... Аз не знаех, че толкова... YouTube. Не, Ще кажи ми, малко. аз не Ще знаех, малко. че си толкова жалък. Аз те рекламирам. Ще- Казваш, ще искаш да малко ти... е. Искаш да ти Не лайкна знаеш. всеки един твой клип, не ме банат прекъсвай, от YouTube. когато Чакай говоря. малко. Не ме Ще ме прекъсвай, банат когато от говоря. Добре, ще ме банат от YouTube. След това, аз се... Няма влизам в YouTube, нали така? Ма не ме интересува и да Чакай можеш да... малко, чакай малко. Аз след това няма влизам в YouTube, нали така? Добре, и? След това аз слизам долу, рескам се лутера, правя се още канти и пак ще набивам шибаните слайдове. Окей, аз пак ще го направя. Ами аз пак ще... Интересно, ли пак ще направя? Куки плей утрото, да куки плей никога нямам доверие. Винаги ще прави слайд, човек, винаги! Окей, давай. А иначе ти ще ме молиш за лайк, аз ще го правя. Не ме интересува. Ти си жалък, не аз. Аз съм жалък. Да. Защото ти даваш по 50 дизлайка, нали го осъзнаваш той? Не знаеш ли си не ги дам само аз. Ето и двамата сте, тук те и ви двамата, те са Сигурен си, Калоянчо само ни двамата, и Кукче. сигурен. Да. И Веско с 100 живота и това. И Иван, който, Иванко, само да кажа, който твърди, че той Иванко ти пише, иначе ще говори по клиповете си. Видя ли му новия клип? Да, видя го. Видя ли какво каза накрая? Спокойно, аз вече с Банко... Спокойно. Да бе, знам, че си спокоен, бе. Разбира се, ти как да не си спокоен. Той значи ти казва в клиповете те. Ма не ме бърка, бе, човек. Тук ти да ми пишат всичките, че съм какъв ли не ме интересува моето момче. Мен нищо не може да ми каже. Като има някой да ми каже, аз съм зависим от компютъра. Да дойде да ми го каже на живо, дам му адрес, ще се видим къде ти каже, в Гаврово. Ай, давай адрес. Добре, искаш да се видим в Гаврово пред мола. Искаш? Ай. Ай, ето, давам ти. Габрово. Мал. До Агето. Ти само кажи на таксито или къде е там в Габрово катиш. Черния мол, там е до той, до Агето. Черния мол, Плюската ги има. Защото има два мола. Единия е бял, а другия е черен. И заради това ти го казвам те. Мисля, да имаш охрана, там е черен мол. А? Бе, Да чух, какво направим? прекъсвай заради. Не бе, казвам ти, ева, кажи ми само адрес. Идвам веднага, човек. Сам ще дойда. Ти аз с 50 човека, не ме интересува. Обещай ми, ще дойда сам. Обещай ми. Давам адреси. Или пък не. Да, сам ти. Идвай в мола, кажи ми час, само да изследчи, не. защото имам тренировка. Ти току-що каза, че ти ще дойдеш. Сега ти ще дойдеш, не. Аз ще дойда. Ами да, ще дойда на мала, ти тъп. Ще дойда пред мола, ти тъп ли се? Не бе, ти кажа, че тако се, че дойдеш при нас, т.е. така дам адреси. Окей, айде да видим дали съм казал те. Докажи ми, че съм казал те. Сега снимах. Окей, аз не снимам ли в момента? Че той ти му снимаш, Забавен. Не вече, казвам ти просто. Вие двамата хейтвате. Мен абсолютно нищо не ме интересува. То ще ти кажа. Той, че ви хейтвате, то ще излезе за вас. То на вас ще влиза в газа, нали? Не на мене. Спокойно е. Спокойно, аз съм спокоен. Твоя речник е толкова сбавен, че ти говориш само едно и също. Цял ден. Спокойно. Блъскаш ми 50 дизлайка, нищо не постигаш. Какво постигаш? Кажи, той, че си набил 50 дизлайка, какво? Не знаеш, че после той идва всичко при тебе. Всичко се връща обратно. Кажи къща. Окей, обеща. Не, аз ти казвам просто. Ти просто прави каквото щеш. Давай ми 150 дизлайка. Ако ми направиш 150... Ако ти го Ти много завижда тук. като говоря, само искам да мълчиш, защото не мога тъй да се... Просто ако си интелигентен човек се изчаква. Лъжиш ма, да? Ти ме лъжиш в момента. Казвам ти просто, дай ми 150 дизлайка и се докажи, че си мъж. Чули? Чули, Куки, искам 150 дизлайка и се направи на мъж. Защото си най-големия изор. Ти изобщо не даваш дизлайка. Точно. Не давам за разговор. Да бе, ти си най-големия идиот, само ще кажа. Помниш ли преди като Какво да помня преди, бе, човек? Ти само ти даваш 50 дизлайка на всеки клип и на кой или не. Колко няма да млъкна, не може да ме накараш да млъкна. Айде докажи ме да млъкна. 15 акаунта, като ме хитваш. Ще правя това, което аз реша. Мен нищо не ме аз правя интересува. това, което реши. видя ли? Окей, 50 дизлайка, аз кога съм... Айде докажи ми, че аз съм ти дал 15 дизлайка. Искаш да ти Да. тогава в Pipbox колко акаунта имаш Да. и като споделиш и Да. като ми покажеш колко си ма хейтал. Помниш Да, ли като да, искам. Айде. Беше топа, Да, искам, защото той не се е случвал.
Сигурен си Да, чул. Као, да. публичникът Обаче, брат, ти си силен само на думи, на действия си знам, нищо. знам. Чакай малко, ти си силен на думи, ама не на действия, моето момче. Сигурен си? Да, Сигурен си? да. Сега ще Ама той сигурен го чувам цял живот, докажи ми го. Какво сигурен? Сигурен, ще ти го го кажа, чувам цял ден. чакай. Ай, говори малко по-свясно и ми го кажи просто. Сега ще кажа, чакай само. Окей, давай, чакам. Няма думи просто. Абе чакай бе, ти момчина реши ли излезеш навънка? Ами точно това се занимава в момента с... Нямам думи просто, не знам как мога да се Не, просто занимава е с казал вас на положение, руската че не мога да република. се изляза навънка, човек. Какво се занимавам и аз? Просто е казал ти да не го занимавате, разбираш? Но аз какво ме интересува? Ти просто, какво ще ме занимаваш ти мене? Някакъв идиот, който ми дава по 50 дизлайка, не ме бърка. И че как? По 100 ли искаш? Да, айде, направи ги 150 и докажи, че си мъж. Сигурен си? Да, Сигурен си? Убеден съм. Да видим акаунтите. искам 150 дизлайка и докажи, че си мъж. Ако не го направиш, значи не си мъж. Ама не, ти ако си мъж, ти си путкай, брат. Аз... Откъси си не знаеш. Айде, докажи ми. Айде, ласа ви, бе, човек, дадох ти адрес. Ари, бе! Ай, окей, ай, дата ми казваш, отиваме двамата. Дай, ще снимам влог, ще дойда и при тебе точно ще се изплюва в лицето. Ай, давай. Айде, Айде. сигурен си. Добре, човек, ти защо Значи, виждал ли утре са? в Ти си 4 един хода неклер. напред, Добре, това тихо черно. малко. Когато аз говоря, искам ти да мълчиш. Ти си един Ама ти ще неклер. ми кажеш, аз кога ще Една мълча. буфта си ти. Това си, ти си една буфта. Искаш като дойда там? искаш Да, давам. искам. Айде, докажи ми, че я дойде. Искаш ли? Да. Айде, в колко ще са утре? Ай, утре ли? Утре Да. на тренировка. Чакай само. Утре съм Колко тренировка са? в 4. Свършвам 6. 6 и половина са чакаме точно пред моя черния мол. пред моя, Обаче ако та няма, аз съм сигурен, че ще та няма, защото ти просто няма как да дойдеш. Защото си тъп Сигурно бедняк. ще не мога да... Няма как да дойдеш. Добре. Няма как. Добре, бе. Път, който ти си толкова много лайфър, че просто Много седиш лайфър у вас си, бе. и гъзът ти става толкова дебел, къвто си сега 150 кг, да ни кажа, като Точно- те гледам. точно 150, Буфта, не да- бидон, не да папчаса, говориш, гей. защото, Не ме прекъсвай, когато аз говоря, Ама само ти той ще ми кажа. мечеш, Ако си че ме културен, кажеш, аз няма да ме според мен прекъсваш. много, нали знаеш? Окей, разбрах, че не си културен, поне не ме прекъсвай. Ти ще ми кажеш, аз ще покъсвам кога няма. Да, Какъв си ще ми кажеш? аз? Да. Чига куката, видиш, ще оплюва в лицето. Той ще стане. Айде да видим как ще стане. Окей, айде, добре, ти само той викаш. Айде да видим какво ще стане. Хубаво, ай, добре, ай, той го знам. Ай, ела, айде. Айде идвам, ай. Хубаво. Аре, Обаче ако аре. няма там, какво Аре. правим? Не, ти няма да дойдеш. Ти просто, ти няма как да дойдеш в Габро. Ти си толкова Сигурен си, смота. на 100% Няма. ще мога да Да, така. не можеш. Сигурен си. Да, Сигурен си. да. На 100%. Убеден съм. На 100%. Ма Ти толкова не си го- тъп. Едно нещо ми го ти повтаряш вмъквай. 1000 пъти. На 100%, на 100%. Ми много ясно на Сигурен колко. си. Да, Добре, ще си говорим пак. много ясно ще си говорим. Човек седиш и Говорим нищо пак. не правиш. Само знаеш, толкова си ти беден речника, че говориш само две неща. Чак пак две неща, ами за какво да говоря? За друго. Ми, ари, ела, Ай, ще викаш говорим ми, за друго. викаш ми, ари, ти, ари, но и ми, окей, ай, изпълни го, давай, направи го. Сега ще набия 100 хита. сега. Окей, ай, 100 хейта, Как ще направи го. писай? Нищо не може да ми направи с 100 хейта, нищо. Ого. Окей, давай. Ривеш пак браш, по ма хейтваш. Айде, аз ще ти рива. Боже, айде да видим. Всеки път, Айде да видим. Ай, ако ни направи 150 Дори хейта, виж, както се сега разбрахме, там тихо, хейтваш. тихо когато говоря. След като ти направи 150 хейта, ако го направиш, той разбере. Ти няма да направиш, ти не си мъж. Направи го, ако си мъж. Айде направи го. Искам, в момента е 21.48, 4.03.2014 година. Ако го направиш, той до утре по това време, до утре до 10 часа, ако го направиш и си най-големия изрод, ай направи го. Аз. Да, ай направи го. Като си толкова створен, 150 дизлайка, давай. Само той правиш без той. Той аз мога да седя 30 часа пред компютъра и да ми става за буфта като твоя и да хейтвам цял живот. Да, бавен се човек. Тъп си, това си. Абе, тъп си ти, бе. Тъп си ти, бе, ти пък бах детски ти лавчета. Не, че ти се саднат, нищо не може да ми кажеш в момента, седиш в момента и мълчиш. Добре, кажи, какво ще ми кажеш, ти нищо не може да ми кажеш на мене, човек. Сигурен си. Да, какво ще ми кажеш? Сигурен си, Ето, ще сигурен ми си, кажеш. ама той сигурен си го повтаря за 100-тен път. Еми, що да не го повтаряме? Ами, защото ти Ще само кажеш, той знаеш, защото си малко е. толкова... Ама, Бисер, ще добре ти се кажеш, казваш какво ще Бисер. кажеш? Бисер Миланов, ти си буфта. Миланов. Бисер Миланов. Ми ти си Ти буфта, търси, бе. човек, Бисер, циганче. Бас си изпадналия си, че... Да, не, ти си най-изпадналия тип, не се. Хасан. Има братле, един ли от малко ясно от Турчия, братле, са събити. Айде, кажи, баш мога да ти кажа, че Илия е баш българско име, Илия, само ти ще кажа. Илия. Бисер, познавате ли го Бисер Дибелия? Ето го, Бисер Дибелия, това е Бисер просто. Това е Бисер. Няма думи, не, просто в момента ти ще го ядеш, нали знаеш, не аз.
Давах си просто, давах. Нищо не може да ми кажеш. Само мой да